Здравейте, котета! Намирам се в Казанлък. Това беше отговора. Мислех си, че ще познаете само по тази площадка, но явно трябваше да кажа отговор. Карам гънки. Реших да ви кажа, тъй като това ще е 26-минутно видео. Да, и реших така. Не знам сега. Трябва да спра, за да почина. Краката ми омаляха. Разбирате ли? Да карате кънки е уморителното. Еми къде? Имам един въпрос към вас, котета. Играли ли сте играта в Roblox на име Treadwheel? Трудна е, но ме е любима. Има част, две акции. Як едно е доста малко по-трудно. Да, аз качих видео в YouTube. Може да ме видите как карам ролери в Instagram. Не ме питайте той откъде. Ето и чудо. Дълга история. Паднах от колелото и така. И тук се потроших. И чакам бестито ми да дойде. Хълцам, естествено, защото дъвчах дъвка. Ако ме чувахте, поздравления. Ох, сега краката ми са като някакви. Ето, мога да ви подскажа малко. Има там сивото е табела и пише на кой парк се намира, но да ви го направя по-сложно, ще ви кажа последната буква е М. Най-сетне люлката дойде. О, божечко, бърнах. Сега се чудите как ще се люлея. Ето малко. Не знам, обърнах го някак. Се люлея. Ох, кънките са по-тежки от очакваното. И сама съм се вързала. Чакам най-добрата ми приятелка да дойде. Да, ще качваме клипчета пак. Ето е, добре, че ме изгъва телефона. Поне да го оставя за минет. Да си ги вържа. Трябва отначало да връзвам тея. Добре, оставам вътре. И сега на бързичко обещавам котета. Аз съм бърза. Да, бързо. Станаха 4 минути. Станаха 5 века, докато се вържа. Котета. Вързах се. Трябваше на третия возила нещо и зато отивам да пия вода. Ема болям. Не виждате ли ги? Сега малко ще е тъпата част.
Благодаря ти, Топка. И продължаваме нашия свой път. Ще ви покажа половината от парка. Почва с Р, намира се в Косъмлък. Ето, да видите голямата част. Той има 3 части. Значи има малка площадка, голяма, за малко по-големите, както мен, но ние са най-добрата ми приятелка. Винаги сме на малката, защото там няма слънце, а там има. Той е град на розите, както обикновено някои знаят. Ето ги. Един път се изказах клинам. Да, сега ще кажа, за какво ни казваш тези глупости? Еми да знаете, че имате бодли. Ето това е за вас, котета. Стигнахме 104, но е това за 100 над сигурно, ето. Не, няма го името ми. Това не е гадна тече. Стридвен, уи! Знаете ли какво е Welcome Home? Ако не, пак сте нямали детство. Ще ви разкажа история. Да. Чакайте. Добре. Welcome Home е било предаване през 80-те години или 90-те. Спират го заради някакви технически проблеми, които ги няма. Ох, и това знам, не е много, не ми се сърдете. Сега съм се заселила и там да отида. Да фръкна до училището на най-добрата ми приятелка. О, не, аз наистина отивам. Три, две, едно, спиране. Оля, такацко. Хубаво. На мен най-много ми харесва от Welcome Home, Лоуи Дарлинг. Да, не ме питайте. Знам историята, но искам ви да ми пишете в коментарите кой е Лоуи Дарлинг от Welcome Home. Аз знам историята, не искам да ви я казвам, защото нещо съм забравила и нещо съм запомнила. Но моля ви, вие ми кажете, все пак сте котета, а пък в Инстаграм сте ловета. Да, понякога казвам котета е там и тук ловета ще да ви кажа, но се отказа. Винаги ще си остана котето. Един Валерий Марков тук. Много ме дразни. Да, вие знаете, потърсете малко по-надолу от миналото лято и така. И за... Не знам защо мърчи, не ме питайте.
Да, развеждам в... Аз не живея тук, аз живея в Стара Загора. Тук съм за 1 месец и половина. 2 месеца и половина може да се каже. Ето и новата част. И там. Направих ви видеото, къде могат да играят Red Wheel. Даже от пчелите първия път, ама убием. Не ми се влиза там, защото има тия павейта, които са много дразнещи. И ще... Да, аз разведах на всякъде. Ама не. Ей, тук има лаландула, лавандула. Аз си викам лаландула. И уха е много яко. Правим си завой. Пишете ми пак в коментарите кой парк е и кой е Лойд Арни. Чака да ме убият. За втория път ще чака да ме убият. Има джирамаци тук, защо го махнаха? Защото естествено, тинейджерите го спокъсаха. Ей, там седеше един и го спокъсаха. Дамата идва! Ето ма. Бестито ми каза да се облича в розово, ама аз съм бял аутфит и само и той. Не знам какво видяхте, надписът ми е Бештуков е розов. О, 12. Той май ще бъде цял век за най-добрата ми приятелка да дойде. 15 ще спра видеото в 4 точно. Аз не знам колко почнал. Я чакам 5 века да дойде. И да, последно казвам и накрая ще кажа кой е Лойд Арни. Лойд Арни кой? Има и сайт на Лойд Дарлинг. Няма да ви казвам, защото там има страшни неща. Хорор неща. И така. И сега почиваме до ЦСК или Лески, ми кажете. Много е сладка клинката с тая главичка. Ако има зючичка, ще е сладка. Или тук е тъй. Калинка, балинка. А защо има 3? Сигурно да смятате колко е. Ако прави 6 ли? Наза. Малки тинейджърки. Не мога да ги фокусирам. И пак потегляме. О, забравях да ви покажа нещо отблизо. Той не го коментирам никога. What the fuck is that? Има фонтан, шадраван. Не знам как викате на шадравана, ама аз шадраван. Понякога фонтан. Аз не знам как му викам. Беше 30... О, 3 минути там. Тинейджърското време почва в 6 точно. Даже сега има... Ето го шававана, както му виках и 100 години. Има някакви, които снимат, които могат да дойдат пак.
Да. Аз не живея тук и малко ми се иска да живея тук, но не искам 100%. 99% искам да живея в Стара Загора. Все пак е родният ми град. Буквално ще ми обясните ли как майката ходи с рокля, а малкото момиченце няма. Ето и не мога да го разбира. Да. Много мрази в укушите момичето, например, тея там. Защото ги гледат майките им, показах нарочно кавички. И аз не знам. Ама не мога. И ги пускат сами. What? Ще се убия. О, стикерът ми. И те никога няма да получат яки. Като моите. Не са яки, защото ето го вижте как съм го обелил. От първото ми падане 1000 пъти падах. Даже аз ролерите ми. Учвах толкова добре ги карах, но изведнъж ги обух и краката ми залепнаха. Ще ви разкажа една мини легенда за числото 1000. Еми 1000 е номер, който ви отговаря и точно и понякога издава различни звуци. По-точни какви, като се интересувате. Значи 1000 спира на точно една секунда и... Не една секунда. 1 минута и 6 секунди. И винаги издава различни звуци. И вчера с моята най-добра приятелка, 100 пъти казах най-добра приятелка, но забравете. Все едно нещо набуташи, нещо и някакви други страшни неща, каквито се сетите. Сигурно ще е и 40 вата. Ето ми го колелото. Как се спира? Не тъй. Не така. Ето го колелото. Не гледайте, импровизирайте тая тъпа турба. Искам да ви покажа какво пише. Уоуи. W-A-L-L-Y. Аз знам. Хай, Лия! Чао!